Много добре, Иводър. Кажи ми откъде ти дойде идеята за тази песен. Ами аз живея тук много наблизо и така съм една голяма част от целия ремонт, понеже живея на графа и леглото ми се така тресеше. Още от преди една година. Идеята ми хрумна като разхождах кучето и така Наистина са капала, ама. много по-бързо. Иска да се размаже той синито. За една-две седмици. С краката. Да възпееш този ремонт. Така да го сложим в една капсула, нали, да не го забравяме. Не бива да го забравяме. И написах в Инстаграм, според вас кое е по-възможно ремонта да свърши до 2 седмици. И аз съм направя песен по въпроси. 6% бяха за песен и си казах, процентите сами говорят в случая. Трябва да сдовориш на хората, Бе. които коментираха участници Снимай. в твоя Статистика. А, ти на видео я снимаш? Работни хора, Айде, реша. които просто си работиха този ден. И да не падне. Много се забавлявахме заедно.